Да, най-добре. Изскоча камион от срещата пред преизпреварване и автомобилът просто катастрофира в него. Пострада докторът, лекарят на моя екип, който взех веднага в моята кола и беше отведен в болница в Пловдив. Има фрактура на лакът на става. Още едно момче от екипа получи нараняване по главата, но не е тежко. Така че трябва да се внимава. Обстановката е сложна, валеж.